Уважаеми гости, уважаеми колеги, уважаеми госпожо вицепремиер, уважаеми госпожи и господа министри, пристъпваме към официалната част. Въвеждането на системата в експлоатация, My Competence. За нас е удоволствие да посрещаме и вицепремиера госпожа Даниел, доцент доктор Даниела Бобова. Да й кажем титлите. Да й кажем, и тук са заместник министри на труда, на образованието, на председател на агенция за заетостта, секретара по образованието на президента. Така че за нас е удоволствие в тази представителна група на изпълнителната и на президентската власт да представим нашите системи, да направим това официално откриване на системата за потребление, въпреки че тя в момента вече пилотно е внедрена в 220 предприятия. Няколко думи, госпожо Бобова, преди да ви предоставя думата за приветствие. За тези 4 години ние направихме 78 национални и секторни проучвания. В проекта са включени 37 браншови организации, 400 менеджери и специалисти, 220 пилотни предприятия вече работят със системата, 21 университета и 17 водещи консултантски агенции за управление на човешките ресурси. Не искам да изброявам, но това са световно известни агенции за управление на човешките ресурси. Информацията, в която е вградена в системата, включва редица електронна платформа за обучение, електронна библиотека за обучение, няколко десетки инструменти за оценка на компетенциите, които са онлайн достъпни. Ние ще предоставим професионални стандарти на 400 ключови длъжности и още 200 са в момента разработени, към 600 ключови длъжности. 25 инструмента за онлайн оценки на компетентности, фирмени компетентностни модели, така че не могат да се заимстват. Това е част от самообучението на системата и развитието на системата. И каталог с ресурси за развитие. Това е радост за мен, че в момента 4 годишният труд на екипа на Стопанска камера и нашите партньори, социални партньори, от КНСВ подкрепа, от редицата специалисти на предприятия, браншови структури, регионални структури, вече има реален плод, който е пресиран в публичното, в общественото пространство. Радвам се да приветствам и ректорите на висшите учебни заведения, с които работим, и заместник ректорите на висшите учебни заведения, с които вече за първи път ще се опитаме да доближиме образователните до професионалните стандарти, благодарение на ползването на системата и за доближаване на изискванията на учебните планове до пазара на труда. С тези някакви встъпителни думи, позволете ми да предоставя думата на доцент доктор Даниела Бобова, заместник министър-председател на Република България, отговарящи за икономиката на България. И ние сме особено радостни, че заместник министър-председател, който отговаря за икономиката, прави връзката между образование и пазар на труда. Благодаря, господин Танев. С Божидар се познаваме много години, което означава, че съм доста стар. Знам, че с каквото се е захванал, го е направил, но този проект ми се вижда една от перличките в угалицата на Стопанската камара. И аз, без да познавам детайлите на проекта, бих искала да откроя само някои, които според мен ми се виждат много важни. И ще използвам възможността, щом си ми дал думата, да кажа и някои други неща. Такава аудитория, високопрофесионална, не всеки ден се среща, така че ще използвам възможността и тази любезна покана на Стопанската камара да кажа няколко думи за икономическото развитие и пазара на труда в този контекст. Ние българите се научихме да правим проекти,
Не всички, разбира се. Големият проблем е ефектът обаче от тези проекти, които правим. Доколко средствата, които изразходваме, независимо дали са по оперативни програми или са от бюджета, въпросът е какъв е резултатът, какъв е ефектът накрая. Имаме сектори, в които е доста разочароваща практиката ни на правене на проекти, например електронното управление. Доста разочароващо. Този проект демонстрира, че Стопанска камара в партньорство с синдикалните организации и с университетите, т.е. събрани са пръчките в един сноп, така че съединявайки е станало нещо чудесно, което вече показва, че има ефект. И това говори не само за капацитет да спечелиш пари да ги изхарчиш, защото ние възприехме един термин усвояване на средства. Ужасен е този термин. Не да правим нещо, а да усвояваме пари, да харчим пари. Честно казано, аз предпочитам да не усвояваме, но да правим нещо, което има резултат. Ще ви дам един пример. Казах на колегите от Министерството на икономиката преди 2-3 месеца, точно като постъпвах на тази работа, да направят стратегия за развитието на туризма. Минава седмица, 2-3, аз проверявам какво става. Работите ли казват, да, обявявам обществена поръчка. Аз съм дълбоко убедена, че в частта управление на човешките ресурси ние недостатъчно използваме потенциала, който има в администрацията и че този стремеж да усвояваме в някои отношения е създал условия за незаинтересованост, за пасивно отношение към високите отговорности, които се възлагат на администрацията. Затова вашия проект ми дава надежда, така да се каже, за това, че може и да усвояваме, но да вършим и работа. Другото важно, което за мен е особено важно като вице-премьер по икономическото развитие, това е, че проектът се насочва към един от най-сериозните проблеми на икономическия растеж. Това е пазара на труда. Аз в това ми качество, между другото, това е най-хубавото да си вице-премьер, че се срещаш с много хора, с бизнеса в цялата страна, се срещам по сектори, по региони и трябва да кажа, че преобладаващата част от представителите на бизнеса изтъкват основния проблем е работната сила. Както количеството, така и качеството на работната сила. Затова проект, който цели оценка на качествата на работната сила е точно в десятката на проблематиката. Ние се нуждаем от сериозна реформа в образователната система, сериозна реформа в професионалното образование, нароихме икономически учебни заведения, нароихме техникуми с икономика, всеки техникум има паралелки икономика, но в същото време нямаме заварчици, нямаме средни кадри за електроника, нямаме много професии. Асансьорни техники. Уверен, че нямаме, да. И за да ги нямаме, това означава, че забравихме планирането, прогнозирането. Забравихме това, че българската икономика е една изключително отворена и динамична, в която търсенето на работна сила се променя доста динамично. Т.е. професии, които са били актуални преди 5 години, могат да отмрат, да се появят нови професии. Търсенето за едни е било голямо, сега се свива. Т.е. ние трябва да създадем изключително адаптивна образователно-професионална система, която да се нагажда много бързо към пазара. И тук несъмнена е ролята на бизнес организациите, те да бъдат достатъчно активни, съвместно с синдикалните организации и разбира се, образователната система да градят политики със средно и дългосрочен хоризонт.
България е малка държава с една от най-тежките демографски ситуации. Това означава, че ние трябва да мислим за икономика и да насърчаваме икономика, основана на знанието. Извинявам се, че използвам това клише, което доста се дискредитира. Изоставихме Лисабонската стратегия, сега имаме стратегия 2020. Много сме добри в писането на стратегии, не сме добри в изпълнението им. Защото за мен е процента заделен за наука от бюджета не означава, че ще имаме добра наука. Т.е. въпросът не е само в парите. И затова този проект според мен е един от инструментите за оценка, нещо, което е в основата на една истинска реформа. Извинявам се. И последното, което бих искала да кажа във връзка с този проект, надявам се, че не оценявате вицепремиерите. Няма такава опция в системата. Но би трябва. Се постараме да включваме. Положиме на министър-председателя. Еми да, вместо парламента да ни оценяват и да казват кой е добър, може би вашата система и към това да се ориентира. Благодаря за вниманието. Ако имате въпроси, съм готова да отговарям. На добър час. Благодаря за този прекрасен проект. Благодаря, госпожо вицепремиер. Позволете ми да предоставя думата на заместник-министъра на труда и социалната политика. Фактически госпожа Росица Янкова, която беше ръководител на агенцията по заетостта, с която стартирахме проекта. Така че тя е вътре в проекта. Сега вече от може би благодаря на това, че избрала този проект и вече заместник министър. Така. Благодаря, господин Данев. Здравейте и от мен на всички. Преди малко казах на господин Данев, че днес се сбъдна една моя мечта. Да имаме подобна система в България. Преди 6-7 години, когато за първи път отидах в... Защото стоиш права. Ай, бъде, това да присъстваме. Това право да те държа, аз да седна, да седна. Ако трябва да се дърпне, да се дърпне. Не, глупости, няма проблем. Аз ще си говоря така. Да. Преди 6-7 години, когато посетих Франция, за първи път видях подобен тип система и си казах, много ми се иска и в България да имаме нещо подобно. Тогава видях как тя се използва за ориентиране на безработни лица в бюрата по труда в Тулуза беше. Идвайки тук, поговорихме на държавно ниво, всички оцениха колко е трудоемко това като проект, какъв огромен ресурс изисква и така идеята малко по малко остана в много далеч, в голямата далечина. И когато имаше вече възможност социалните партньори да подават свои предложения и да правят проекти, това, което обсъдихме с Българска стопанска камара, беше звездичката, светлината в тунела, че най-накрая в България ще има подобен тип система. Така че няколко години по-късно аз наистина се радвам да приветствам всички, които са работили. Давам си ясната сметка колко огромен труд е хвърлен, за да се стигне до тук. И как по този начин се създаде една изключително стабилна основа към много други реформи. За образованието ясно, предстои в модернизиране на услугите и в агенция по заетостта, определяне на търсенето и предлагането и прогнозиране потребностите от работна сила в Министерство на труда. Всички тези възможности, които имат работодателите и самите работници, допирайки се до разработените механизми и системи за оценка. Надявам се, че всички тук си дават ясна сметка какво златно зрънце стои пред нас и се надявам, че наистина всеки един би могъл да го използва в своята работа и при направата на политики от тук насетне, така че тази система в един бъдещ етап да бъде надградена, съобразно и европейските тенденции в момента, насочени към валидиране на знанията и така както сте заложили
при разработване на новите държавни образователни изисквания. Но най-вече аз се радвам, че работодателите ще могат правилно да оценят компетентностите на своите работници и търсещите работа да преценят своите умения и знания, така че те да сами да в контекста на учене през целия живот, съжалявам, че аз това клише трябва да използвам, но така се е наложило, да знаят към какви професии да се ориентират, какво трябва да научат и да надградят в своите знания и умения, така че да бъдат изключително конкурентоспособни. За съжаление, също искам няколко думи извън чистото контекста на проекта да кажа, за съжаление, трудовите отношения и в световен, и в европейски мащаб много изпревариха законодателните промени, много изпревариха въобще организацията на системите за законодателно уреждане на новите форми на заетост. С навлизането на новите технологии, наистина компетенциите, които бяха преди 10 години, сега са много по-различни. С навлизането на уеб-базираните професии се развиха изключително и съвсем различни изисквания от тези, които преди търсиха работодателите. Още веднъж искам да пожелая успех на господин Данев и на неговия екип. Наистина, искрено се радвам, че съм тук и че мога да видя това златно отроче. Дай Боже, все повече такива успешни и смислени проекти да има България, финансирани от по линия на Европейския социален фонд. Благодаря. След тези топли думи, почваме да се чувствам неудобно целият екип. Тя стартира госпожа Бобева, като казва, че отдавна ги познаваме и да не смятаме, че това е на основата на познанствата, но на основата на труда е. Позволете ми да дам думата на още един, аз бих казал, офицер на нашия екип. Това е господин Иван Кръстев, който стартира, с него стартирахме проекта и в момента е заместник министър на образованието и науката. Така че, виждате който работи за системата, до къде стига. Благодаря, господин Денев. Наистина се получи много интересен феномен. Явно проекта, освен система за оценка на компетенциите и система за кариерно развитие на кадрите с държавното управление. Но, уважаема госпожо заместник министър-председател, уважаема госпожо заместник министър, уважаеми колеги, уважаеми господин Денев, благодаря за тази покана. На първо място, вземайки повод от казаното от професор Бобева, бих искал да кажа, че много се радвам в един такъв момент, че когато колегите от екипа ме питаха допустимо ли е сектор държавно управление да бъде оценен, аз казах не, демаркация. Но, уважаеми дами и господа, казаното от заместник министър-председател е напълно вярно. Едно от основните предизвикателства, които стоят пред реформата в българската икономика, именно реформата в образованието. Образованието на всички негови етапи, като почнем дори от предучилищния, насочване и обхващане на децата, кариерното ориентиране на един още по-ранен етап, развитието на професионалното образование, развитието на висшето образование. И не на последно място, бих казал по отношение за професионалното и висшето образование, на първо място връзката между тях и тяхната връзка с бизнеса. Защото наистина в момента България има проблем и своето изложение и госпожа Бобева и госпожа Янкова споменаха по отношение на несъответствията между търсенето и предлагането на работна сила. Един от ключовите проблеми, една от ключовите причини това да е така, е именно несъответствието на продукта, който образователната система дава на българската икономика и нейните реални потребности към момента. Една реформа в образователната система е тежък и сложен процес. За да бъде успешна, тя наистина изисква участие на всички заинтересовани страни и аз благодаря на Българска стопанска камера, че те наистина днес са успели да ни съберат на едно място. Надявам се, това е един първи повод от много такива, защото мисля, че по отношение на приоритетите в сферата на образованието, ние различия като общество нямаме и не може да имаме. Уважаеми дами и господа, аз искам да поздравя екипа на проекта, с който съм имал удоволствието доста дълги години да работя заедно и то да работя не просто добре, за мен беше истинско удоволствие и в момента ми липсва. Но виждайки резултата пред очите си,
Искам да ви кажа, че това наистина в момента, за разлика от Русия, това не е златното зранце. Това е златната подложка, на база на която, надявам се, с общо желание, с общи усилия, ние ще можем да надградим една такава добра база, с оглед развитие в последствие и от страна на Министерството, с участие на работодателските организации, с участие на синдикатите, на реформата, която ни е необходима по отношение на учебни планове, на учебни програми, на начини на преподаване, на начина на ангажиране на учениците и студентите в реалния работен процес. Защото връзката между образование и пазара на труда почива на индивидуалното усещане, на индивидуалното участие на всеки един от десетките и стотици хиляди, включени в образователната система, и тяхното реално съприкосновение с работния процес. Пожелавам искрено от сърце и убеден съм, че колегите го приемат така, успех и по-нататъчно успешна работа. Това, дами и господа, е един от най-големите проекти, индивидуални проекти в България. Това, слава Богу, е един от най-успешните проекти. И аз вярвам, че и за бъдеще ще има такива проекти, продължение на тази национално отговорна инициатива. Защото това не е просто проект на Българската стопанска камера, това е проект, който очертава определени потребности, определени приоритети на национално ниво. Благодаря за поканата. Благодаря, господин Кръстев. Позволете ми да дам думата за също за приветствие на госпожа Виламовска, секретар по образованието и науката към президента. Госпожа Виламовска. Благодаря ви, господин Данев. Бих искала, уважаеми господин Данев, уважаема госпожа Бобева, уважаеми дами и господа, имам удоволствието от името на господин Росен Плевнелиев, както и от своя да ви поздравя вас и огромният екип, който се е включил в създаването на тази система. Не бих искала да дублирам всичко, което се каза до момента, но само ще подчертая, че действително връзката, която трябва да се изгради между образованието и нашата реална икономика, пазара на труда, не могат да бъдат омаловажавани като национални приоритети. Защото не само заради нашата демографска картина, в крайна сметка всички нации застаряват, но потенциала, който ние имаме, е огромен. Това, което този проект, вашият проект, подчертава, е какво може да се постигне, когато се обединят заедно институции, неправителствени организации и бизнес. А за да създадем една такава двупосочна магистрала между бизнеса и образованието, имаме нужда именно от това. Така че позволете ми да ви поздравя. Честито! Благодаря ви!